В другия случай Възраждане искат да са само една партия. Мислите ли, че ще стане така? Моля? Ние винаги сме казали, когато имаме общи цели, ние със всеки може да направим обединение. Давам ви един пример. България е изправена пред война. Отиваме в парламента и не Възраждане казват, ние сме за война, а ГЕРБ и ДПС казват, ние сме против войната. Според вас, кой да подкрепим в този случай? Казваме го хипотетично. Нали? Винаги е хубаво, ето давам ви един пример. ППДБ са най-големите радетели за този закон, който ви казах, да прескочат общините. Обаче се скараха с ГЕРБ и с ДПС и заедно с Възраждане гласуваха против, което е добре. Разбирате ли, Възраждане гласуваха с ППДБ, но в името на нещо добро. И аз тук мога само да поздравя Възраждане. Това значи ли, че Възраждане са коалиция с Продължаваме Промяната? Не са, нали? Но в името на добрия закон, в името на благото на хората, ако всички партии се обединят, ние сме готови да си променим мнението за всички, ако постоянно почнат да правят добри неща. И ще кажем, те се справят добре, ще излезем ли полковник от властта? Ако ги видим, че се справят добре. Трябва да е трайно и устойчиво. Да, ако е трайно и устойчиво, ще излезем. Ето, за какво да стоя там? Кажете ми, що трябва 3 човека или 5 да вършат работа на един, ако той я върши. Но аз ще ви задам един въпрос. И казахте, сипва се много огън и жупел срещу нас, нали? И срещу мен. Така, имам частна армия. Защо не дойде нито един депутат и от опозицията на място и да каже, виждаме, ние се намираме в България. Има ли някой тук, който е дошъл от 1000 км? Има. Има хора, нали? Да. От 1000 км. А разстоянията в България са 400 км максимум. Още повече, че Възраждане имат депутати на 15 минути от мен. На 15 минути. Защо депутата не дойде да види и така да каже, чакай да видя къде е строена армията, да видим казармата къде е, къде са бойните средства. Аз не съм ли българин, не съм ли бизнес? Аз не съм ли дал подкрепа на Възраждане, като съм финансирал книги на Костадинов? Не съм ли организирал протести за мир? Не съм ли помагал по всякакъв начин? Значи аз мога да помогна. А когато всеки един депутат, неговото задължение е да брани бизнеса в България, да го брани. Ако в България няма бизнес, как ще съществува държавата? Ние казваме, че сме против Кауфланд. Ами добре, ние като унищожим българските магазини, хората без храна ли ще стоят според вас? Не, те трябва да отиде някой да ги защити. На кой е задачата? Това трябва да го направят именно депутатите. И аз, като човек, който съм в бизнеса, не съм видял защита от страна на нито една политическа партия. Винаги са ме викали, когато имат нужда. Винаги съм се отзовавал. Никога не съм искал нищо. Аз пак казвам, може да се провери. Една държавна поръчка нямам, една общинска, една европейска. Значи аз нищо не искам. Нямам договор с училищата да идват Министерството на образование. Нямам договор с Министерството на културата. Нямам договор с Министерството на туризма. Аз не съм свързан по никакъв начин с държавата. Защо аз не получавам съдействие от държавата, когато срещу мен се прави инвазия, буквално от организирани престъпни групи? След като сме от едната страна, след като пазим българското, исторически парк не е ли българското? Колко организации са издали 100 книги, искат да ни забранят вестника, защото бил проруски? Що не дойде никой? Да, Върховна прокуратура ни разследва. Няма свобода на словото. Ние пак нямаме изказване от страна на депутат. А знаете ли какво изказване има от страна на депутат на Възраждане? Вие исторически парк Майса пирамида в София с Любо Жечев. И добре. И аз го затварям обекта, спирам, отивам, предавам се.
искам да лежа в затвора. Искам да видя какво ще направят някой. И аз на кой да разчитам? Кажете ми, като обикновен човек, като депутат, баща на 4 деца. Така, ето, и за това трябва да организираме партия. Така че това е отговора. Ние не сме против никой. Но когато някой не може да свърши работа, трябва човек да намери начин как да го организира. И тогава ние сме принудени да направим действие. То не е самоцелно. Това действие не е, защото на някой му е щукнало. Аз от 2 месеца не работя, което на мен ми предизвиква милиони загуби. Но трябва да го направя. И ако отида, кой ще ми плати сметката? Никой. Пие една студена вода и продължавам. Ние пари не сме взели. Имаме наши приятели, малък и среден бизнес, които са помогнали кой с колкото може, нали, за нашата предизборна кампания. Обикновени хора. Ние нямаме нито един едър бизнес, защото ние не предлагаме държавни поръчки. Ако предложим държавни поръчки, за какво сме вътре? Нали? Ние сме вътре нещо друго да променим. 0 плаката ще видите наши, 0 билбордове. След като полковник Марков е агент на американските служби, що го няма по BTV и Нова? Ваня Григорова е там. Възраждане са там. ВМРО са там. Между другото, аз от ВМРО имам добри впечатления за много неща, които са направили. Нали, въпреки че те има и лоши и добри има. Значи всичките са там, само полковника е във 2-ра лига с бавно развиващи. Но, ако ние... Моля? Не, при Карбовски той е независимо, да. Да. Но това искам да кажа, че навсякъде вие сте американски агенти, проект на американското правителство. Спомняте ли си ППДБ, когато влетяха? Президентството, навсякъде ги даваха, те ходеха, браво, казват Харвард. Той се оказа, че човека завършил някакъв курс в Харвард. Те го изкараха, аз и сега дистанционно мога да се запиша, се изкарам да кажа, аз съм от Харвард. Но всичко това го даваха по телевизията, никой не проверява. И както казаха, наистина, когато има, примерно хванаха Кирил Петков, нали, тези с черна каса 3 милиона. 3 милиона черна каса. 3 милиона черна каса, знаете ли какво означава? Значи човека трябва да плати 300 хиляди лева данъци, защото те си го казват 3 милиона. Нали, ако е 10% данъка, 300 хиляди и не знаем какви осигуровки трябва да се платят, ама да кажем 300 хиляди лева да платят. За 300 хиляди лева скрити данъци. Няма оспорване. Това е черна каса. Откъде трябва да ги вкараме? Трябва някой да лежи в затвора. Отделно, че тези пари се дават като подкупи и различни неща. И пускат се. Обаче прокуратурата, що не се задейства? В същия момент при мен отива рецидивист, пуска 70 сигнала и ме разследват по 70 сигнала. И те могат всеки циганин да го пускат по 70 сигнала да пуска, аз до края на живота си трябва да се обяснявам сам. И тук се вижда как работи държавата. Не е ли задача на опозиционните депутати да отидат в прокуратурата и да кажат, чакай бе, дай да видим. Защо това нещо не се разглежда от прокуратурата? Не е ли? Сега, аз мога ли да подам сигнал в Европарламента според вас? Физическо лице Ивелин Михайлов подава сигнал в Европарламента. Мислите ли, че някой ще ми обърне внимание? Ако депутат обаче на Република България, държава член на Европейския съюз, подаде сигнал в Европарламента, изиска по евротелевизии, аз доколкото знам, Възраждане имат и с опозиционни партии контакти, нали така? Тези опозиционни партии нямат ли си медии в различните държави? Не може ли да гръмне скандал? Може. И тогава да се изиска. То така се прави, да ви кажа. Моля? Вижте, всички имат нужда от скандали, такива, които не са, как да кажа, които са имиджови. Винаги трябва да има враг. Едните и другите да се обединят. Аз искам действията да видя. Конкретните действия, с които нещо се случва.
Конкретно действие. Вижте, тази зала е направена след конкретно действие. Някой се е хванал, проектирал и я построил. И вече има ефект. Винаги след конкретните действия има нещо положително. Мюнхен така е станал. Сграда по сграда, сграда по сграда, завод по завод и нещата са се случили. Или това е нещото, което трябва да целим. Другото нещо. Какво се случва срещу полковника и мен? Най-разпространяваните клипове, какво сме казали за Левски и Ботев. Знаете ли колко средства са отишли в негативна кампания? Колко това са пари на хора, канали, ангажименти. Да пишат тук, ето сега, аз всеки път трия по 20 човека, защото има хора, които имат различно мнение, тях не ги трием. Но някой пише едно и също нещо, едно и също. Моля? Ами, те не искат, те нарочно засипват с... Да, така. Тези хора някой им плаща. Те са на пълен работен ден, поне 100 лева на ден, защото той все пак е високотехнологичен труд. И сега, някой плаща на 20 човека да пишат глупости, да режат клипчета и да правят, вместо тези пари да ги даде за деца, за нещо да оправи. Не смятате ли, че това е разход на именно народен ресурс? Ние колко клипа направихме срещу някой, които да ги режем, да ги пускаме постоянно. Ако някой път сме направили клип, той е обяснителен. Нали, защото трябва хората да са образовани. И тогава може да видите къде отиват ресурсите на хората. Ако ресурсите и на партиите, няма значение дали са опозиционни или, защото виждам, както са промити мозъците на Продължаваме промяната Да, България на някои техни привърженици, така е в обратния ред. Аз не виждам партии, които да искат да правят нещо положително. Не може ли да се съберем примерно всички партии и да кажем, виж, нашия бюджет за изборите е примерно 50 милиона. Дайте да си определим едни правила, тези 50 милиона да ги дадем за нещо градивно за държавата, примерно за детска болница, и да водим една честна кампания. Да няма тези негативни неща. Няма ли да е градивно за обществото? Би било градивно, нали така? А добре, когато тези хора не искат да го правят, какво се случва тогава? Няма натрупвания. Едно общество се развива, когато има натрупвания. Ако отидем в Италия, Флоренция, Венеция, вие ще видите много изкуство. Това са натрупвания в годините, които са станали. Имало е хора, които вместо да разрушават, са надграждали. И в един момент, когато отиде някой и казва, гледай тези колко много имат натрупвания. Ние сме за посоката на натрупванията. Да има натрупвания, да правим нещо, да градим. А виждаме, че другите вървят в посоката на разрушението. И когато ние вървим само в посоката на разрушението, примерно, ето, рано или късно аз ще умра. Даже можеше да умра преди колко дена, паднах, ударих си лаката, сцепих нещо, го счупих даже май и главата си ударих тогава. Можеше да умра тогава. И какво щеш да стане? Преди това ми падна 90 кг щанга на главата, един път 100 кг щанга ми падна от 1 метър, фръкна и ми падна на гърдите, можеше да ме прережи направо. И умирам. Нали, това е момент, в който умирам. Какво остава след мен? Нарязани клипчета с омраза срещу трети лица или ще остане нещо, с което да запомня, че съм съществувал. И нали, ние винаги сме имали този призив и към хората да гледаме как да градим, а не омраза да сеем. И всеки един човек да види какво може да направи в тази посока. Това е относно възраждане. Нали, що го казвам? Ние сме за обединение. Но тези действия тяхни не са добри. Не водят народа в правилната посока. И нашия съвет към тях е, нали, защо го казваме съвет? Човек може да се поправи. Нали, ние не трябва да съдим за човека цялостно по неговите действия, но даваме обратна връзка с апел да се поправят. Истинските врагове, нали, би трябвало да са други.
Благодаря.